Някой беше казал, че изпитанията се дават на човек според силите му. На най-силните се дава самота. Това е привилегия на морално зрелите хора. Самотата плаши слабите, озлобява ги, изтощава ги, опустошава ги, унищожава ги. За силните самотата не е причина за депресия, нито трагедия. Тя е съзнателен избор, време и възможност за саморазвитие и себепознание. Зона на комфорт, начин на живот. Самотата е глътка чист въздух или по-точно място, където отиваш да подишаш. Самотата също така е качество на характера, способността да не изискваш и да не очакваш нищо от другите. Хората, които не се страхуват от самотата, не се страхуват от нищо. Лия Рус.